Първият отворен изкуствен интелект на български език е факт. Тук са неговите създатели Борислав Петров, изпълнителен директор на eSite, и Веселин Райчев, когото познаваме като съосновател на DeepCode, сега част от екипа на eSite. Здравейте и добре дошли. Здравейте, вероятно не ви представих с всичките постижения, които имате, но това е трудно за краткото време, което имаме. Сега е ред и време да си говорим за българския GTP. Какво може той? Българският GPT може да отговаря на въпроси, които са поставени на български език, може да решава задачи, може да пише текстове на база на поставени условия в чат приложението на BGGPT. Също така може да бъде достъпен, хората да си го свалят, ако искат могат да го изпълняват на техните собствени компютри, и също така може различни български фирми, както и чужди фирми, да го хостват, така че да могат да правят приложения на база на BGGPT. Господин Петров, как ви хрумна да го създадете? Създаването на системи с базиране на големи езикови модели е един от стратегическите вертикали за института. Това е една от основните тенденции в развитието на технологиите, която набра огромна скорост не само в технологичен свят и въобще сред човешкото общество през изминалата година с обявяването на ChatGPT и в последствие с развитието, бурното развитие и на отворените големи езикови модели. Господин Райчев, на базата на каква информация работи българския GTP? Колко достоверно и пълно ще бъде всичко, което той ще създава, и на въпросите, на които ще ни отговаря? Как ние да сме сигурни, че всичко това е истина? Няма как да сме напълно сигурни, че всичко ще бъде истина. BGGPT е трениран на множество данни, които са събрани от интернет пространството, както и от други източници с български текст. Също така той е базиран на модел, който е бил преди това трениран на други езици, т.е. има знания както за английски, така и за български език и за други езици. Друга интересна част от данните, които всъщност ние трябваше да съставим, са данни, така че езиковия модел да може да отговаря на въпроси, да може човек да общува с него като с чат. И това са данни, които трябва специално да се синтезират. Това е специална технология, която в eSite се разработва. Също тя е базирана, разбира се, на много технологии, съществуващи по света. ChatGPT, всъщност OpenAI, създателите на ChatGPT, са едни от пионерите на така наречения instruction tuning, който ChatGPT също така притежава. Също BGGPT. Добре, кажете, в какви сфери ще може да помага българския GTP, в какви бизнеси ще бъде полезен той? Много са сферите, в които ще може да помага. Например, в областта на образованието е много интересно как ще може хората да получават специфично за съответното дете образование, специфични уроци. Също в легалната сфера могат да се създават въпроси, намерете дела, които отговарят на дадени условия. Интересни са резултатите в областта на кода, въпреки че българският GPT модел не е специализиран върху код. Общо взето, сферата на приложения е много широка и всъщност очакваме да видим какви нови интересни приложения българите биха предложили за такъв модел. Този модел непрекъснато ще се самообразова, нали така? Трябва да кажем това. Всъщност модел или това, което обявихме вчера, е началото на инициативата за развитие на цяло семейство от подобен тип технологии, които ще се от полза на публичните и частните български организации. Ние вече имаме отворени сериозни разговори с отделни български публични организации и то веднага се вижда, че има всъщност много възможности за разрешаване на конкретни дигитални, да кажем, проблеми, които са характерни за нашата сфера. Ние генерираме много информация, като въобще човешкото общество и тук също в България. И всъщност тази информация много често остава неразбрана, информацията не може да бъде преработена, има много възможности. И това всъщност е един от големите потенциали на изкуствения интелект да помага в все по-големия нарастващ
както се нарича, басейн на информацията. Може ли да помогне, например, на един лекар, ако той иска да е сигурен в една диагноза, която поставя? Да. Мога да ви кажа конкретен пример. На мен майка ми е радиолог и съм бил свидетел на така предизвикателствата, които подобен тип доктори имат в анализа на изображения и на други казуси. И всъщност, както при лекарите, но и в много други професии, за тях би било голямо улеснение да имат така наречените системи за подкрепяне на решенията, Decision Support Systems. И ако предложите на който и да е лекар в момента, радиолог или друг, такава система, която да подпомага решенията, той или тя биха били безкрайно благодарни за такава система. Вие сте работили дълги години за швейцарските железници. Кажете, ако в българските железници бъде приложен подобен модел на изкуствен интелект, могат ли те да бъдат подобрени като скорост, като възможности, като разписание, като сигурност? Железниците като цяло са транспортната система, базирана на железопътните системи. Тя е много комплексна и там, както и в медицината, и в други сфери, има сложни проблеми, които всъщност могат наистина да бъдат подпомагани. В момента могат ли нашите зрители, ако напишат BGGTP, да влязат и да могат да разговарят с български изкуствен интелект, българския GTP? Не, за момента сме поставили само форма за записване. В едните седмици ще публикуваме самия модел, така че всеки да може да го свали на собствения си компютър. А също така ще публикуваме и самото чат приложение, което ще може без да се сваля на самия компютър или на телефон, хората да могат да общуват с ChatGPT, с BGGPT, който всъщност се хоства от Insight, поне в първата година, а в бъдеще ще може всеки български бизнес, който иска да създаде приложение на база на изкуствен интелект на български език, да може да хоства BGGPT и да обогатява собственото си приложение. Например, има ли някакви такси? Може ли всеки да го използва? До края на годината, след обявяването му на 3 март, достъпът ще бъде свободен, безплатен. И това е една от философиите за развитието на отворените големи езикови модели, за разлика от затворните, които са собственост на корпорациите, че ние като институт развиваме тази сфера, тези модели, те могат да бъдат надграждани и специализирани за нуждите на, пак казвам, на публичните и частните организации. Само след вчерашното обявяване вече имаме доста наброй запитвания от частни компании, които имат идеи и очакват всъщност първото внедряване на този модел, който е свободно за тях в техните бизнеси. Имате форма за записване. Аз също се записах. Надявам се да бъда един от първите потребители. Ако не от първите, то от тези, които до 3 март ще могат да експериментират. Господин Райчев, може би зрителите ни не знаят, но когато те ползват телефоните си с Google Maps, трябва да благодарим и на вас. Нали така? Разкажете малко за това, в каква част сте допринесли вие за това приложение? Да, преди повече от 10 години работех по проекта, който намираше маршрут с обществен транспорт. Така че в момента, ако търсите път от една точка до друга точка и търсите как да го постигнете с автобуси, тролейбуси и трамвай, най-вероятно се изпълнява алгоритъм, с който аз съм работил, докато съм работил в Google. Как така решихте, след като работихте за такава голяма компания и сте работили по толкова много проекти, да се върнете и да работите в България в Insight? Кое ви привлича? Кое е ценното за вас? Възможностите са много. Такъв вид големи модели от изкуствен интелект не се правят навсякъде. Значи, България е една от пионерите на развитието на изобщо технологии за изкуствен интелект. Разбира се, има много други институции, Станфорд, ЕТХ Цюрих. Аз съм работил за ЕТХ Цюрих. Но тук е едно от местата, където може да се развиват такива високи технологии. И карате това е ни да се гордеем в момента това, което казвате. Господин Петров, Insight получи дарение от $1 милион от Амазон в края на миналата година. За какво ще го използвате и как така беше избран вашия екип? Инвестицията на Амазон в Insight е стратегическа. Insight е първия по рода си
институт за изследване на световно ниво в Източна Европа. И за големите компании ние имаме инвестиции и от Google също, от VMware, от българската SiteGround. Това са инвестиции, които помагат за развитието на модела на Insight, който да привлича учени на световно ниво, които да създават новите технологии. Insight, бидейки първия по рода си институт в Източна Европа, той привлича учени не само от целия регион, и от водещи учени от Европа. Имаме гостуващи учени от MIT, от други места, както и партньор с водещи световни организации, като Рикен от Япония и други. И всъщност инвестицията на Amazon, тя е характерна за този тип подкрепа на големите компании за такива институти, което виждаме при MIT, в Станфорд, в ETH. Видели са потенциала, това да кажем, за правене на наука на световно ниво. Да, и всъщност подкрепата от тези компании идва от най-високо ниво, всъщност от ниво вице-президент, президент, и тя помага развитието на стратегически сфери на компютърните науки. В случая Automated Reasoning. Ами добре, много ви благодаря. Останаха много незададени въпроси, вероятно и зрителите ни имат такива, но се надявам ние да можем да им отговорим, като направим отново интервюта и срещи с вас. Благодаря ви много за участието. Борислав Петров и Веселин Райчев от Insight.